Слип тест на матрак Дормео Алоe Vera с Ана Пападополу. Сядаш, излягаш се по гръб, на една страна и по корем, и поза лотос. С разперени ръце гушкаш възглавница, леко се подрусваш и се усмихваш. Ана Пападополу за пръв път ляга и изпробва матрак Алоe Vera. Всичко, което споделя, са нейните лични и непосредствени впечатления от слип теста. Не забравяй, този тест е строго индивидуален. Добрият сън и комфорт зависят от различни фактори. Но нека чуем как се чувства Ана на матрак Алоe Vera. Току-що изпробвах матрак Алоe Vera на Дормео. Харесва ми, много е твърд, аз харесвам твърди матраци, но Дормео ме научиха, че твърдия матрак не е подходящ за всички и като че ли за моето тяло не е най-доброто, но е много стабилен, много добре се чувстваш, особено когато легнеш по гръб, усещането е страхотно и мисля, че е много подходящ за по-леки хора. Така е, този мит е развенчан. Твърдият матрак е най-доброто решение само за някои хора. Подходящ е за по-леките, за тези с по-малко извивки по тялото и за спящите основно по гръб. Въпреки че аз не съм много тежка, заради проблемите, които имам с гръбнака, като че ли това не е най-добрият вариант за мен, но въпреки всичко матрака е чудесен и много стабилен. Ана Пападополу е страшно мил и позитивен човек, но и доста директен. Така че за нас вече е очевидно, матрак Алоe Vera не е нейният матрак. Материята е страхотна. Много е мек, страшно нежно усещане при допир и предполагам, че като се сложат едни страхотни чершафи отгоре, ще стане още по-хубаво. Не забравяй, това е слип тест. Той определя твоите лични впечатления от матрака. Може да се окаже, че матрак Алоe Vera е перфектен за теб. Затова направи свой персонален слип тест. А ако нямаш време да посетиш наш магазин, намери всички отговори на сайта ни. Очакваме те! Виж още Ана и слип тест на матраците iMemory Silver и Fresh Prima.